1840 година е началото на щастието на Робърт и на Клара, бихме си помислили в първи момент. И да, и не. Те имат един много сложен съвместен брачен живот. Един живот, наистина, в който те могат да изживеят своята любов, но и един живот, който им предлага достатъчно много случаи на конфликти от различен характер. Конфликти се получават и на професионално ниво, на професионално равнище. Робърт е човек, който е свикнал, така да се каже, нещата да кръжат около него. Тоест, когато той работи, никой да не му пречи. Клара е човек, който е концертиращ артист и който има нужда от своите ежедневни няколко часа свирене на пиано. Те трудно могат да се договорят за това, кога кой ще работи. След това, Клара е човек, който активно продължава да концертира, въпреки че се е омъжил и въпреки че има своите нови отговорности от семейно-битов характер, а Робърт е човек, който никак не може да я замести в това отношение. Т.е. той е напълно безпомощен. Той не може да й помага вкъщи. Клара е артист, чиято слава непрекъснато расте. В турнетата, които тя продължава да предприема, Робърт понякога я придружава, но той там присъства само като съпруга на знаменитата виртуозка Клара Шуман, а не като великият творец Робърт Шуман. Има и такива парадоксални случаи, че Робърт е бил питан от представители на висшето общество, когато те са се озовавали в него, а това често се е случвало: вие също ли сте музикант? Клара получава в Виена званието, титлата императорска и кралска клавирна виртуозка, което само по себе си е една висока форма на признание на нейното изкуство, а в професионалния живот на Робърт не се случва нищо аналогично. Въпреки това, от средата на 40-те години на 19 век, известността на Робърт Шуман все пак започва да расте за всяка година. Но от същото време започва да се проявява и нещо друго. Нещо друго, което е фатално за Робърт Шуман, а оттам и за Клара Шуман. Започва да се проявява психичното заболяване на Робърт. Тук е мястото да се каже, че поначало в семейство Шуман, имам предвид семейството на Робърт Шуман в Цвикау, психическата лабилност е била чест гост, ако така мога да си изразя. Бащата е страдал от нея. Вероятно и майката в някаква степен. Сестрата на Робърт Шуман, когато тя е била или по-скоро когато тя е била на 18 или 19 годишна възраст, се самоубива. Когато пък Робърт е на 24 години и е вече в Лайпциг, като човек написал едни от най-качествените си неща в музикално и литературно, значи в музикално и музикално-критическо отношение, той изживява една много тежка психическа криза. Повтарям, той е на 24 години и в един момент усеща, че ще загуби разсъдъка си, че ще полудее. Оплашва се естествено от това състояние. Посещава лекар
Лекарят се опитва да го успокои, но бацилът на разложението, ако ми позволите да си позволя с това клише, той остава в душата на Робърт Шуман и кризата избухва с нова сила през 40-те години, особено средата на това ново десетилетие. Робърт се затваря в себе си, изпада в една болезнена мълчаливост. Не може да комуникира с хората. Трябва да изостави мястото си на преподавател в Лайпцигската консерватория. Опитва се да работи като диригент, но и това търпи фиаско. Той не може да комуникира с оркестрантите и с певците, които са под негово ръководство. През 1854 година той прави своя опит за самоубийство. Края на месец февруари, една неделна утрин, той се отправя към Кея на Рейн, намира се в Дюселдорф със семейството си. Достига Кея, никой не му обръща внимание. В един момент той обезумял захвърля пръстена си, който има от Клара в студените води на реката и след пръстен се хвърли и той самия. За щастие лодкари го хващат, откриват го, виждат го и своевременно го изтеглят от водите на реката, но това е началото на края. Всички разбират за неговата тежка, неизлечима, оказва се, болест. И той е изпратен в една лечебница на днешен език, една психиатрия в Ендених край Бон. Изпратен е през 1854 година, веднага след този драматичен инцидент. И последните 2 години и половина той прекарва там, гаснещ все повече и повече, разрушаващ се личностно, а и в физически план, в физическо отношение, все повече и повече. В края на този период, юли месец на 1856 година, Клара го посещава. Това оказва се за последните дни на Робърт Шуман. И за тях тя пише. След смъртта на Робърт Шуман в края на юли 1856 година, Клара живее още 40 години, през които тя работи като творец. Като творец, пианист на първо място, като творец, композитор, като творец, педагог, но първата и най-свещена нейна цел и задача в художествено отношение е да пропагандира творчеството на Робърт Шуман. И тя наистина извършва това. И наистина, както Чайковски в една своя статия пише, бих казал пророчески пише, втората половина на 19 век ще бъде наречена Шумановско време. В някакъв смисъл имаме основание наистина втората половина на 19 век да я наречем Шумановска.